Няма. 500 гледания. Виж като влезе колко много човека влязоха. 500 човека ли гледат? Да, но теб забиха ли ти? На мен забиха цемета. И на мен ми забиват. Помниш ли като влязох на лайфа ти как ми забиха? Да. Помниш ли? Помниш? Какво правиш други? Нещо, чукахме се, хапнахме първите картофи и стоим. Това да не е на онази гаджето. Нема, това си е моето гадже. Твоето е. Аз си търша така човек. Ма срамно, не дей така. Ма какво е срамно, ма? Ма мен е срам. Оля, Шугър дати там си на курима. Майко да ни чува, той спи в момента. Ма е толкова голям курима. Като партизан. В момента спи, нали? Не ме чува. Не те чува, спи. Има пари, нали? Шугър дади. Не, с него сме по любов. Те са мега хард педерази. Майка ти има ли пари? Утре мега макс плюс. Пари майка. Гледай. Де да се заяждаш, бе, бейби? Да не се заяждаш, защото ще му еба майката на тоя. Не, моля ти се. Нека да не ще дадеш на живо да му кажеш. Какво направи днес? Чакай да стават скандали. Моля ви, замъквайте, няма да се карате през това. Кринджа ме избил от себе. Какво направи днес, Катима? Какво? Махай го, то не искам да го виждам, искам само тебе да гледам. Искам какво направи днес. Нищо, обикаляхме. Днес беше. Оле, само звънат. Пак звънят. Видяха, че си на лайв. Да, ужас. Оле, 600 човека гледат. Да. Айде ми дете футката. Ребят, простят. Кринджа ме избил. Чакай беше. Лошо ми. Супер, много добре. Хора, качил съм стори как се чукаме, отидете да го гледате и скринвате и репоствате. Ама цензурирано? Ами не виж по сторито. Няма какво да ти направят тогава. Знаеш ли му профила? Много яко. Ние на другия този е долния педал. Ох, като ти видях дупето, направо ми се оплети. Гибо ревнува, да, ревнувам. Може да качулна. Ах ти гевите, чеки. Ревнувам та само мой си. Използвай го това за една вечер и го махни оттам. Бе, ще ти еба майката, ей. Не мога. Оне ужас, човек. Не се заяждай, моля ти се. Няма. Човек много е ревнив, прекалено много ревнив е. Ревнив, да яде на майка си путката, като е. Ти ми дадеш кура ти, бе. Шибаняк. Няма да му докарам инфаркт, ще мълча тогава. Аз не мога да... Бейби, моля ти да успокой се. Да му докарам нещо друго на него. Дай му аспирин да се успокои. Ако го видят такъв лъж му тегля... Няма му да се познай. Да видим какво пишат тук. Какво пишат хората? Я да четем малко. На теб излиза ли? Я четем малко. Да. Хора, задавайте някакви въпроси. Задавайте въпроси на газа ми, моля ви са. Супер дупе имаш. Някой вика WTF? What the fuck? Уникален. Благодарим. Оле, чакайте малко. Шоу достава сега. Къде е? Хайде, искаме веднага 5000 Искате ли шоу да става? Бедат много си як то. Какво стана? Ма той напусна лайфа. Брат, Тоня изглежда като нормалния пълен педерас. Да, як, наистина. Какво направи? Обичкам го. Да, но ми пише нормален мъж. Бедат. Явно без да иска напусна. Бедат, ако си тук, изпрати ми пак заявка, ще те вкарам. Ами не изпрати му заявка, бе. Прати му заявка да даде малко. Добре.
за да дадем на лайфа. Изпрати му заявка да приеми в лайфа. Кой не? Супер. Става ми лошо. Ма що напусна? Без да искам, ма. Тъй ли ма? Извинен си. За кое бе, хора? Ведат, да знаеш, че това докладваха ти сторито. В смисъл такъв не ти излиза сторито, хората викат. Не мога, човек, не мога. Може да съм парсал. Парсал? Това ми става адреналин. Пах ти буксите, човек. Може да съм парсал, ама Версаче. Къде ме е другия? Пак напусна. Кажи. Не мога, човек. Аз тъска гледка, нямам съмнение пред кажете ми. На мен ми излиза. Значи са излагали тук хората. Може да съм парцал, ама Версаче. А пък ти нямаш лев за бръснач, бе. Стига, бе. Майото Пак напусна курвата ми. Глес отново, ма курво. Айде, баннаха лайфа. Как ще са баннали лайфа, бе? Вие нормални ли сте, бе? Не може да го баннат. Не го репортнеш лайфа. Това няма как да стане. Репортня го. Излиза, аз след малко. Моля ви, не ви моля. След малко аз като изляза от лайфа ще му гледам сторито как се чупат. Че ми е интересно. Кажете на Ведат да това. Докато се изкажа, батерията ми излезе. Кажете на Ведат да влезе пак в лайфът. Ето го пак. Гибо боядиса ли се? Разгеле. Сега видя. За втори път напусна. Не знам какво се случва, сериозно. Буквално си мен към филтъри. Човек има махат от лайфа. Ужас. Ама смисъл съм. Ти ли без да искаш го махаш или само? Не, нещо става да върта надясно, хоп, излизал. Защо така? Сторито се изтривика, сега пак измислят си. Не, наистина го изтрих. Кой го видя? Ти го изтрих. Не можах да го видя. Бейби. Бейби, стига. Бейби, стига ме ядосва. Стига. Виж вчера какво клипче правих. Не, моля те, да, изпрати ми го, моля те на лайк. Видях песента, много е хубава. Нали, ма? Професионално заснета, перфектно, уникате. Перфектно. Ще ходиш? Ще ходя. Така, питайте нещо, бе, хора. Питайте Ведат, моля ви се. Мале, като влизаш в лайфът, гледанията се качват с 200. Като станем 1000 гледания, ще му лапам на камерата. Виж каква смучка ми направим. Ужас. Между другото, аз съм се опитвал преди да правя смучки, ама не мога, не знам. Маля, аз би му направих. Ма аз не мога. Аз и те правя. Не мога, викам как се прави. При мен не се получава. Значи, смучкаш, така правиш. И го дърпаш. И език ли? Език не. Трябва самата, даже кръв да излиза от не кръв, ами да ти изтръпне език. Като вакуум, сигурно. Гибо, много си черен. Това не е вярно. Аз съм бял рус. Албинос съм. Албинос. Ча да ти покажа смучките, виж. Какви неща му направих. Леко остана. Period. Гибо, ще направиш ли фен среща? Не ми стига от този стрим. От другия свят. Да, от другия свят ще направя. На Марс. Очаквайте фен срещата ми на Марс на 21 май. Който може да дойде, да дойде. Който може да си го позволи да идва.
Ма не го спореш. Къде бе? Айде на 700 да лапаш. Не може Не, така. не на 1000 ще Забудете лапам. едно да Да. ще ги Ние побил, тук бе. сме аристократи, заслужаваме 1000 гледания. Не сме простолюдие. Позволявам, който искаш ги прави. Оле, знаеш ли днес какво стана? Крум певеца, нали Еми, го аз знаеш? от отдавна спря да го гледам. Кой Ами, беше? къде го? Да, седи Да, се. отиваме в